Da vidíme, on si jde po barami kady a mašina to perečka. Dali direktno na steku, pro da kažeme, je kabel od mašinata, koji se su kučio na 220. Posle, znači ovaj malo tako i ne, što da rečem, mislim, hvala mu mnogo dobro, meni mi se dopega mnogo, ne znam za vas. Ha, veši malo je tot, ne znam mašinata, беше машината значи заглавено, значи капа беше заглавен, па на съзеген картичката някакво так-так на клик-клак се отвори. И, и да речеме, на някой начин дойде се, окей. Тук имаме един течен детержент. Брата да отвораме, вратничката, значи ставаме на мала количина. Речено вака да не тръгва капачка. Пощо аз веки имам турено. Айде да затворим. Тук е значи моето мнено за работа, значи то е. Е затворено. И ще правим сега. Програматор го подрисуваме на 60. На 60, значи почна да тръпка силицата. И сега да видим дали ке върти бубани. Аз мисля, нека пробав еднъж врати, само сега на стен бай, значи той докучи моторът. Почна да взема водата. Заваша вода, но между да ето и почна и да въртите машината. Що беше проблем? Со машина беше проблем, значи често, драги приятели, на горене, само можем да кажем на горене машините, се изключуват тия проблеми, които ще се моторите, значи са четкица. Така да, ке трябва малко тия четкици да ги извадите, да ги почистите, да ги опет ставите назад или па во всеки един случай, ако тази четкица е премного изедена или изарчена речено, ке трябва да ставите нова. Е, се това колко пари, не знам. Но како и да е, се прави. Хвала му на Бога, ще свик. Зло да ви пише един майстър, един Бог знае колко пари ки е българ. А долу ме, за да знаете, значи зато ги снимам овия клипчик, за да знаете и вие, що и како, ако имате ваков ист проблем. Со много, значи со въобщо парич, непотрошени, ке добиете добър квалитет на работа. А и аз, верите дека, цел програматор ги бъде. Па, изпроверя всичко, подне се диоди. Значи, триек е кой што дава, значи, 700 вати на обратаемата струя. Той е директно ще го включил моторът. Значи, триек, значи, все живо немаше дел, кое што аз не ги спроверив. И най-кратко кажено, дойде до заключок, кое што заключок дойде се изправно и аз блокирам, не знам шо е работа, беше понатално. Па си повърда да ви кажам, искаме на мала помощ от Electrolux. Той е господин от Диме. Мире чай, ако сакаш малко да чепни ги само читкиците и между това аз той ще го чепна и дойде все окей. Иначе за електроника няма да ми бега, а и все пък малце трябва да поговорим с които за машини. Той е това поздрав от Келмуз електроника. Ние работиме повеке с електроника, с телевизори, лаптопи и така много други работи. Зове вака телевизори, не ни бега нищо. Не беше поентата само да видиме како и върт, како тера бойнина, че те нормално се тера. Така да, ако ви се допега овай клип, ви молам да ставите лайк или па преплатите се на YouTube Кемо Електроника. Поздрав и чао!